Здравейте на всички, честита нова година на всички. Ще се постарая бързо. Годината беше много наситена, имаше много събития. За трети път станах баща. Този път дъщеря. И това е много яко. И когато жена ми Люба беше бременна, всички казваха, че ще бъде момче. Аз исках дъщеря. Отначало бях сигурен, че там ще бъде дъщеря. Аз знаех си, че ще бъде дъщеря. И последен път, когато правихме, бяхме на изследване, те вече в края казаха, че о, имате дъщеря. И аз казах, знаех си, че ще е дъщеря. Да, много са хубави, чудесни емоции, когато имаш дъщеря. Нали, в началото исках синове, ама сега вече след това. И сега вече се моля на Бог да увеличи регенерация на моите нервни клетки с тези три деца. През тази година, през миналата година бяхме в българска църква, там бяхме служители и всичко беше добре, но имахме една нужда. Да, потому что мы не успевали, во-первых, на служение с детьми, потому что у них был режим сна, Не успявахме на службите с децата, защото те имаха специален режим, кога да спят. И когато научихме, че вие започвате в 11 часа, и си казахме, ето това ще бъде нашата църква. И това беше една от първите причини, а втората, че тук са нашите приятели и също, че нашите деца могат да общуват с други деца тук. И когато започнахме да посещавам вашата църква, видяхме, че Натан с по-голяма радост идва тук. Това е най-големия ми син. Това е много добре, когато виждаш, че децата ти с радост идват на църква, че искат да се намират там. Благодаря на всички. Благодаря на пасторите. И още една благодарност. Когда у тебя большая семья, всегда думаешь, как их прокормить, как финансовый вопрос. И когато имаш голямо семейство, винаги се чутиш как да ги изхраниш и има винаги финансови въпроси. Да, и был год, довольно сложно, я не скажу, что прям очень было тяжело в этом вопросе, но всегда есть трудно. Годината беше сложна, не толкова тежко, но все пак имахме тези малко финансови въпроси. Когато имам нужда, казвам я на Бог, но обаче не страдам толкова много. Да, понякога нуждата, която имам, тя е сериозна, но аз просто казвам, без да се тревожа толкова много. И в края на годината видях как Бог е отговарял на молитвите ми, че Той изпраща финансова помощ и че дори повече отколкото исках. И благодаря на Бог за тези благословения. Я тебе столько не просил, но классно.
Аз не те молих за толкова, но много ти благодаря. Може още повече. Слава на Бога за всичко. Имам още повече благодарности, но ще ги оставя за друг път. Спасибо.